Здравейте хора, аз съм Дани Транспорт. От колко време не съм качвал? От колко? Пишете долу в коментарите колко време не съм качвал. И сега ще пътуваме. От коя станция се казваше тази? Не мога да видя. Така. Троцка. Троцка е това. Значи Троцка. И ще срезем на Светошевска. И официално има нов апдейт на играта ми. И по някакъв начин трябва да намеря да фиксна един бъг, защото има едни телепорт частици, които като се телепортираш, те веднага те убиват. Аз исках да направя мечтанията на един мой приятел да бута нуб. NPC нуб. Да бута. И ще се опитам някакъв начин да го направя. И сега все още пътуваме. И ще ви покажа коя е любимата ми станция. Направо оценявам стадион на Родови 10 от 10. Сега ще видите защо. Сега сме на Светска. Така. Возес-Биенски, още една спирка и сме на стадион на Родови, за да си отговорите на въпроса, който го зададох. Даже имаме още един пътник в видеото ми. И няма да пиша, че имам пътник в видеото, че има някакъв пътник в видеото ми. И той веднага се разкара. Защото сигурно позна, че снимам. И така. Стадион на Родови. И смятам да удължиме малко на маршрута и да слезем на Рондо Дашискего. Тоест, през това време ще броим колко станции са. Аз мисля, че са 18. Пишете долу в коментарите, ако съм сгрешил. Ето, гледайте. Виждате ли новия ми скин? Аз го променях докато не снимах. И двама сме пътници. И сега ще преброиме колко са пътниците. 1, 2, т.е. колко са драйверите. 1, 2, 5 пътника. Ето защо ми харесва тази станция. В един от апдейтите някой е снимал, че в другия край има в другия край минава влак. Тоест минава такова метро в един от старите апдейти. Сега, колко спирки ни остават до Рондо Онс? 4 спирки. И
това време ще отидем да видим кой кара. Кой е тос? Кой е тос? Йотардънс. Поне някой. Тоест, колко с такъв скин има? Значи, 1, 2, 3. Трима са. И не знам колко. И не знам кой кара тогава този влак. И ви предизвиквам Samsung или iPhone. За iPhone лайкнете. За Samsung лайкнете и се абонирайте. И за мене Samsung ми е най-любимата марка. Така, кое станция сме? Центрум. Още 3 ми остават. Нови Слад, университет, Света Кшуска и Рондо О. И сме на Рондо О. И от 6 минути снимам. 6 минути снимам. Софийското метро за 2 или 3 минути минава от... Т.е. за 1, 2 или 3 минути стига от станция до станция. Понякога се случва и 10 минути. Защото кмета решил да намали на метрото километрите с 71 км. И очаквайте новите влакове Шкода Варсовия в София. И пишете долу в коментарите какво да качвам. Ще следващия път. Или смятам да сляза на Света Кшуска или на Рондо Онс. На Рондо Онс. Отново втори пътник във видеото ми. Топ. Ето я мамата. Принципно, нормалните хора стават от местата си и чакат да слязат. Или ще седна. В едно от видеята ми с трамвайте те си измениха акаунта, защото Roblox ми беше баннал стария акаунт, на който в момента снимам, за 1 ден. И ще ви кажа защо. Защото имаше едни-двама, които ме обиждаха в любимата ми игра Tramsop София 2. Ми липсваше акаунта, за да правя видео. И това беше от мен. Чао!